Здравейте, драги приятели, скъпи привърженици на FlashGate, видеята, които правим за предприемачи, бизнес-ориентирани хора, артисти понякога. Днес иска да ви говоря за инвестицията в иновация. Това звучи много страшно, звучи като все едно да инвестираш в някакви невероятни машини, понякога означава това, понякога е това, според бизнеса. Понякога обаче се изразява в това да инвестираш в нов канал за маркетинг. Представи си момента, в който излиза всяка една социална мрежа и има някои бизнеси, освен нормалните потребители, има бизнеси, които решават да хвърлят едни пари на вятъра. Или иначе казано, да инвестират в развитието си в тази социална мрежа, без въобще да знаят дали тази социална мрежа ще стане хит, дали ще стане силна, дали този метод на комуникация с клиентите би бил ефективен или не. Има бизнеси, които правят това. Когато видят нещо ново, си казват, чакай да пробваме тук. Инвестират там. Повечето не го правят, защото е страшно, защото е опасно, рисковано. По тази логика, представи си, ако ти трябваш да вкараш пари в Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, Stitch ли беше, какво беше там едно друго, TikTok, Instagram, Snapchat и във всичко по-отделно. Би било много финансово затрудняващо и рисковано. Най-вече рисковано. Това е причината, при която много малко бизнеси го правят. Но замисли се за нещо. Тези, които го правят, от време на време, може би веднъж на всеки няколко години, имат невероятния шанс да бъдат едни от първите в определен вид маркетинг канал. Примерно, представи си ти да беше започнал в Instagram една седмица след като е стартирал Instagram, когато все още никой не е знаел за Instagram, дори беше апликация само за iPhone в началото, ти да беше влязал там. Развивайки бранд, с ясна стратегия за това как да развиеш един бранд. Би струвал пари. Би струвал пари, защото в момента ако напишеш в Google как да бъда креативен в Instagram или как да движа Instagram, как да израсна в Instagram, ще намериш един куп информация, но в първите дни няма такова нещо. Няма такава информация, няма такива статистики, няма такива хора, които да имат този опит, така че ти дадат някакъв съвет. Съответно, става още по-скъпо. Не като сега, ето ще платя, за да ми менажираш Инстаграма. Нещо, което ние предлагаме като услуга, примерно. Сега хората могат да ни платят и ние за сравнително ниска сума да го правим. Окей, да, обаче вече всичко е ясно. Проблем е, когато това не е ясно. Когато излезе нова социална мрежа или нов тип маркетинг, стратегия, която можеш да използваш или не. Окей, днес иска да ти говоря за това и да ти дам един конкретен пример. Пример за нещо, което в България едва сега навлиза. И в друго видео искам да задълбая конкретно в темата за това. Става просто за подкаст. Какво е подкаст? Оказва се, че е доста трудно да го обясня. Оказва се, че е доста трудно да обясня каква е разликата между подкаст и радио. Много е просто. Когато аз започнах да се занимавам с YouTube преди приблизително едно десетилетие, вече имаше хора, които се занимаваха с това, но бяха много малко. Беше много странно да работиш нещо свързано с YouTube. В момента изглежда много лесно, много достъпно и но зависи как го правиш. Може да забележи в момента какъв тип апаратури използваме и в момента се вижда една миниатюрна част от това, което реално работи тук като осветление, като микрофони, като камери и работи. Но когато започвах, ако ти просто имаш една подходяща камера и що горе добър микрофон, който се закачиш тук на екичката, ти вече беше над, много над средното ниво. В момента не е така, но започнах тогава, инвестирах време, усилие, дори пари в нещо, което нямах никаква представа докъде ще стигне. Оказва се, че стигна до там, че се превърна в много голям социален хит по света и у нас. Не толкова у нас все още, но в момента навлиза с много бърза скорост YouTube като съдържание, като тип маркетинг съдържание в България и хората започват все повече да го използват. Сега, представи си ти да си между един от първите. Това, което ние предлагаме като услуга на определени бизнеси, буквално YouTube, съдържание за маркетинг, цялостно менажиране на канал, стратегия, създаване на съдържание, концепция,
начин на комуникация, всичко това. Но представи си да беше един от първите. В момента започват първите да инвестират в това и след няколко години, когато ти или други, които сега се чудят, ще погледнат това нещо и ще си кажат: абе, защо аз не започнах тогава? Защо имах всичко? Защо не започнах? Нали? Обаче сега има друго нещо. И това е примера, който искам ти дам. Подкаста е също като разликата между YouTube и телевизията. Като YouTube е нещо, което можеш сам да си създадеш, да си обработиш и да публикуваш, или дори без да го обработваш. И остава там някъде като запис, който след десетилетия пак може да се консумира, да се гледа, да се учи от това съдържание. По телевизията нещо тръгва, излъчват го наживо и край. Да, сега започнаха да го публикуват в техния си сайт, на BTV, на BNT и на всякакви такива на нова телевизия. И започнаха да навлизат и в YouTube, защото е много лесно. Но концепцията между телевизия и YouTube е същата като между радио и подкаст. Подкаста е аудиосъдържание. Това, което можеш да видиш в едно видео, само че само аудиото. За да можеш да го слушаш. Има огромни плюсове. В друго видео искам да се съсредоточа да говоря само единствено върху темата за подкаст. Но в това видео това, което искам да ти кажа, е само как аз в моята си глава мисля по тези теми и ги виждам. Подкаст е нещо, което разбива в момента, особено в Щатите и много в Европа. В България минимален процент хора са чували въобще за концепцията за подкаст. Но би ли инвестирал ти в нещо такова? Би ли инвестирал в една маркетинг стратегия, която е конкретно свързана с аудио съдържание? Така че твоите потенциални клиенти да консумират това съдържание, когато шофират, когато пътуват, когато са вкъщи, готвят, нали, в такива ситуации. Това е много рисково. Аз лично го правя. Начинът, по който го правя, между другото, ако гледате това видео, вероятно сте виждали други, и ако ги гледате и са ви интересни, най-вероятно нещото, което понякога ви спъва, е факта, че трябва телефона ви да е с включен екран през цялото време да гледате, и е малко по-сложно, докато шофирате, да консумирате това съдържание. И затова как реших аз ние да инвестираме като бранд, като фирма в подкаст съдържанието, в аудио съдържанието по практичен начин, и да видим има ли смисъл в това. Имайки предвид, че винаги когато влизаш в нещо такова, е свързано с инвестиция, с време, с пари, и най-вече време, и след това време, защото това нещо трябва да се разрасне. Нали, ти може да го правиш добре, може да го правиш зле, обаче както и да го правиш, резултати няма да видиш нито днес, нито утре. Резултати можеш да видиш след месеци, за разлика от Facebook. Затова Facebook работи толкова добре и толкова добра примамка, защото днес виждаш резултата. А другите, които са по-дългосрочни инвестиции на време и усилия, ще видиш резултата след половин година, след една година. Въобще първия резултат. И тогава ще разбереш дали се заслужава или не. Затова по-малко хора влизат там, но тези, които влязат, имат по-малко конкуренция. Съответно, когато пробият, стигат много по-далеч. От маркетинг гледна точка просто. Съответно, това, което ние решихме да правим, и го правим от известно време, просто никога не съм го казвал, е тези видеа, които ние снимаме за YouTube, по този стандартен начин за YouTube, с микрофони, с осветление и всичко това, когато обработим видеото, просто да го експортим като видео за YouTube и след това абсолютно същото като аудио. Да го публикуваме в Anchor, което е апликация, платформа, където решихме да инвестираме като подкаст. Публикуваме там съдържанието само като аудио. От Anchor съдържанието се разпространява към Google Podcast, това е апликацията на официалната апликация на Google за подкасти, Apple Podcast, която е имат хората, които използват iPhone, iPad, iPod, iMac и всичко такова. Spotify, май се споменах, Radio Public и още няколко канала автоматично. Значи ние качваме аудиото там, аудиото, което вече така или иначе сме записали за YouTube, качваме го там и то се разпространява в много уебсайтове, по много канали, едно и също съдържание. Това е като да запишеш видео и то се качи автоматично в Facebook, в YouTube, в Instagram, в VBox, в... какъв беше другия голям сайт? Какъв беше другия голям сайт? С синьо лого.
Vimeo. Как го забравих. Представи си, качваш едно видео и то отива във всички тези платформи. И създаваш създаваш съдържание във всички тези платформи с един клик. Само, че не е само това. Ние във всяко едно YouTube видео създаваме описание, текст, който го копираме там. И този текст отива във всички тези платформи. И този текст е индексиран като оригинално съдържание във всички тези платформи и помага изключително много за позиционирането на нашия бранд. Лесен начин да го провериш е, въпреки че ти вероятно не знаеш за нашия подкаст, но лесен начин да го провериш е да напишеш flashgateltd. В Google. И да видиш какво ще излезе. Ще излезе нашия уебсайт, ще излезе Facebook, Instagram и още някои неща. И след това изведнъж започнеш да виждаш Radio Public, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify. И навсякъде там фигурира нашето име на фирмата. И това нещо на нас всъщност не е безплатно. Защо? Защото ние вече инвестираме в YouTube съдържание. Това нещо, което го виждаш тук, което го правим така или иначе. Ние инвестираме в него и това, което инвестираме в подкаста е минимално. Това просто кавата, когато обработи видеото, той просто го експортва в аудио формат. Настройва го, качва го, копира текста, бум! И го програмира за публикация. Ей, това е. По този начин ние инвестираме в една платформа, в един тип маркетинг, който все още не е гръмнал в България, но може да стане следващия социален хит, както аз би го нарекал. И замисли се само, това на нас не ни коства почти нищо, правим го, ако нямаме успех с това нещо, просто няма да имаме успех. Колко сме инвестирали? Не е чак толкова много. Ако имаме успех обаче, и след 2 години, всеки върви по улицата и вместо да слуша последната песен на Риана, всъщност слуша подкаст, защото е предприемач и е решил, че иска да расте вътрешно, иска да се учи, той ще слуша подкаста на Flashgate. Защо? Защото подкаста на Flashgate ще има 350 епизода, а подкаста на новооткрилата си фирма, която е решила да движи маркетинга си там, в аудиосферата, те току-що ще са родени. На практика. И ние ще сме много напред. Това е начинът, по който аз разсъждавам, когато имам възможността да инвестирам в една нова платформа или в един нов тип маркетинг съдържание. Сега, винаги обяснявам това, че маркетинг съдържанието е с цел да привлечем клиенти, но това няма как да бъде ефективно, истински ефективно, ако ние нямаме истинското намерение да помогнем на хората, които консумират това съдържание по безплатен начин. Това е причината аз днес просто да споделям как ние разсъждаваме и как действаме. Защото на практика, замисли се, ако на теб са ти интересни тези видеа, ти можеш да влезеш в любимата си платформа, която може да е Spotify, може просто да си свикнал да слушаш музика в Spotify и там да не намериш. Може да свикнал да слушаш музика в YouTube и да си по-свикнал с YouTube и да напишеш там Flashgate и там ще намериш. Може обаче да слушаш вече подкаст и въобще да нямаш представа, че Flashgate имаме подкаст и там да не намериш. Така че да не си хабиш данните на телефона, да не си хабиш вниманието, защото можеш да шофираш и това видео да стои в колата ти и ти да не искаш да се разсейваш, защо трябва да се случва по този начин, просто можеш да си го пуснеш като музика в колата, или в самолета, или в градския транспорт, или докато си вкъщи и чистиш. Започнах да правя аз това нещо преди години и открих това нещо, подкаста, преди много години. То съществува от много години и расте изключително много. В друго видео ще ви обяснявам конкретно за подкаста, но как при мен проработи един нов вид платформа, един нов вид съдържание. Просто ми се стори изключително удобно и започнах да го консумирам. Да консумирам и исках един ден и аз ще направя нещо такова, защото го виждам като супер практично. Ето в момента го правим, от месеци го правим, просто никога не съм го споменал, защото исках да видя органично доколко човека ще стигне, доколко слушания ще стигне, доколко даунлоуда ще стигне. И е супер интересен резултата. Така че, интересното е, ти когато видиш една нова възможност, един нов канал за маркетинг и си кажеш, окей, аз в момента мисля, че трябва да имам ето това, един микрофон, трябва да имам тази светлина, там не виждате друга светлина, тук не виждате друга светлина и тук не виждате друга светлина и тук не виждате панели, които помагат за това звука да има по-добро качество, обаче имаш телефон. Ти можеш да го направиш.
Ако говорим за видео, можеш да го направиш. Ако говорим за подкаст, можеш да го направиш с телефон с перфектно качество. Да, разбира се, тук стои един професионален микрофон с усилвател, не знам си какво, не знам си що, става перфектно, става уникално, става брутално, студио качество, да. Обаче ти можеш да започнеш днес. Въпросът е дали ще си кажеш, нямам това, или ще си кажеш, имам това и ми е достатъчно. Защото хората, които са си казали, имам това и ми е достатъчно, в крайна сметка не само, че са заимали ей това всичкото нещо, а и са заимали хора като нас, които да знаят как да им свършат тази работа. Което го нямаше, когато аз започвах да го правя и трябваше аз да откривам топлата вода. Но въпросът е, оправдание ли ще предпочитеш да използваш или това какви плюсове имаш ти в момента? Някаква пирушинка прилетя точно пред устата ми. Това видя ли се на камерата? Не знам къде се взе. Значи, ти ще се възползваш от това, че имаш извинение или ще се възползваш от това, което вече ти стои в джоба. Говори за видео, говори за аудио. Трябва ли ти професионалист, който да го направи това нещо? Естествено. Но определено не в началото. Определено, когато ти започваш един бизнес, трябва да съкратиш тези разходи. Трябва да намериш начин да го започнеш ти, да се убедиш в резултата и тогава да кажеш, окей, това нещо ми носи добри печалби, хайде сега ще инвестираме в нещо много по-високо качество, много по-голямо количество, стреляме. Това е нашата цел. Но за да се случи това нещо, ти трябва да разсъждаваш по този начин. Къде да инвестираш и къде не. Snapchat, инсталирах си го преди много години, когато беше най-големия хит. България не стана такъв голям хит, но извън България. Еми, не беше моята платформа. Не можах да свикна да използвам платформата. Аз бях свикнал на това нещо, тия лудости. Обаче Snapchat беше просто някакво си стори на практика, което после изчезва и си викам, аз съм свикнал като създам съдържание, да знам, че това съдържание го създавам и ще бъде консумирано с години напред. А не 24 часа не беше окей за мен. Не влязах там, защото не съвпадаше с моята философия. Трябва да прецениш и философията ти. Не просто, ами това сега е хит, аз ще вляза там. Не, каква ти е философията? Да направиш нещо, което днес ще се види от много хора, обаче утре няма да съществува. Или да направиш нещо, което днес никой няма да разбере, че си го направил, както е нашия подкаст. Но след 5 години, започваш да береш едни плодове, които те край нямат. Буквално край нямат, защото аз видеята, които съм направил в YouTube, извън България, те ми носят едни пасивни приходи години, години и години след направата им. Буквално едно от видеята, които ми прави най-много пари всеки месец, съм го направил преди 8 години, ако не се лъжа, и с отвратително качество, и отвратително видео, отвратително аудио, обаче съдържанието е качествено и е супер добре позиционирано и всеки месец това видео ми прави пари. Мисля, че ми прави някак около 50-60 лева на месец. Всеки месец с години и няма да спре. Няма причина да спре. Защото е качествено направено, не е против никаква политика на YouTube. Няма YouTube да ми го затрият. Няма копирайт съвпадения с други създатели на съдържание. Квото щеш, продължава да ми прави пари. Просто защото в този момент си казах, това е моят начин, ей това е моят начин, започвам и го правя. Всички ми казаха, ти си нормален. Това нещо какви пари ти носи? Аз казах, никакви не ми носи. Имам си идея. Ама проработи. И ето сега, аз предлагам това, което аз съм шлифовал толкова много време като услуга на мои клиенти. Да, и затова не се пресявам от конкуренция, защото кой е този конкурент? Кой е този конкурент, който ще има 10 години опит? Не говоря в видеозаснемането или аудиозаписите. Говоря в културата на платформата. Така че да знае как да застане пред тая камера и да ти говори по естествен начин, а не все едно чете нещо по новините и да стои така. И драги зрители, не, това е телевизията, тук сме в YouTube. Разбираш ли? Това нещо аз го знам, това нещо аз го продавам. Ако ти минеш по подобен път, можеш да го продаваш, можеш да го използваш, за да продаваш други услуги или продукти. Въпрос е как разсъждаваш, свързано с инвестицията в нови маркетинг канали. Страхливо, плахливо, агресивно, нито едното, нито другото са хубави. Най-добре е да действаш като все едно това са акции от някакви големи компании. Вместо да инвестираш всичко в една компания или в нито една, по-добре инвестирай в много различни, така че едно нещо, като се превърне в хит, оттам да спечелиш най-много.
Това е което искам да обясня. Беше по-скоро и малко като съчинение и разсъждение. Но на практика ви показвам, нали, какво правим ние, реално. Не просто да правим видеа, да правим аудио за подкаст. Между другото, не забравяй, че можеш да слушаш подкаста ни и наистина да слушаш всички тези видеа в аудио формат и понякога дори преди да излязат в YouTube са вече публикувани в аудио формат, така че може да се насладиш. Има и бонус епизоди, но няма ти казвам за какво става въпрос. Влез, ако ти е интересно, разучи. Това е Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Radio Public, къде ли още не. Въпросът е, помисли какъв е най-интелигентният начин за инвестиция в нов маркетинг канал. Като той може да бъде нов за теб или може да бъде нов в държавата, в която живееш, както в случая подкастът е нещо изключително ново за България. Видеото вече не е. Вече някой като гледа това видео и си казва, това е YouTube видео. И аз го гледам и уча някакви неща и мисля върху тези неща, защото е нормално. Вече е нормално. Все пак има много малко хора, които го правят, сравнително малко в България, но вече е нещо нормално. Всеки знае какво е YouTube видео. Какво обаче става с аудиото? Не знам. Какво ще стане с аудиото? Не знам. Това, което мога да ти кажа е какво се случва в останалата част на света. Ще го направя в друго видео, което вярвам, че ще е много интересно, защото аз бях шокиран от данните. Знаех какво се случва, но нямах точни цифри. Сега имам цифри от преди месец. За последните години. И мисля, че ще шокират. Така че, две неща. Първо, помисли върху това как инвестираш в нови маркетинг канали. Второ, не решите само на видеята в YouTube от FlashGate, а намери ни в платформата, която използваш за да слушаш музика и възползвай се от това. Слушай тези аудиоверсии на видеята ни, защото можеш да е много по-удобно докато шофираш, докато вървиш към работа, докато готвиш, докато чистиш, докато каквото и да е, дори когато работиш, ако работата ти е малко по-механична, за да израстваш и да се учиш и да движиш сивото вещество. И номер 3. Не пропускай следващото видео, в което ще говори с много ясни статистики, конкретно за подкастите. И за да се случи това нещо, ако ти си нов в канала, абонирай се. Кликни върху червения бутон, след това кликни върху камбанката, за да може реално да получаваш известие, когато публикуваме видео, което се случва по принцип около 2 пъти на седмица. Мисля, че е достатъчно, въпреки че възнамерявам да инвестираме повече, тъй като дам много добри резултати. Най-вероятно ще си им до 3 на седмица. Така че абонирай се, кликни върху камбанката и не пропускай да хвърлиш едно око върху последните ни видеа, които могат да ти бъдат също толкова интересни. Окей? Аз съм Юлиан Маринов, ще се видим в следващото видео на FlashGate и до тогава, до нови срещи! Чао!